Другият – Орлин Павлов. Жената, която се изправя срещу бедствията Кристалина Георгиева, властелина на световната опера Хосе Карерас, писателя на несъгласието Стефан Цанев. Разбираш? От ученик още бех така. Покажете, дайте втора. Толкова ли близо ще ми дава? Малко по-напред. Много красива тая Андрея, бе. Красива е, красива е. Сами Пулев. И красива душа има, което е най-важно. Трябва да я пазиш много. Пазя. Стенли, действаш ли? Като си заслужава, паза. Как да не... Това искам да кажа. Като имаш нещо ценно, не го ли пазиш? А, искаш да кажеш по принцип. По принцип, да. По принцип. Е, правилно. Какъв десен прав си приготвил за някой нахалник? Десен прав? Ако някой речи да нахалства. Някой път се случвало, но не съм стигал чак до десен прав, защото ще е много, много сериозно. Болезно. Прекалено. Прекалено сериозно ще. Не, още. Загряваме. Отпускаме те. Прекалено сериозно ще. Виж, хубави чашки. Да. Дизайнерски. Добре, ме. Това е нещо. Абе, тук четах някъде, че ти всъщност... че има моменти, в които полудяваш. Има такова, що казвам. Кой си, на нея ли говориш? Не, казвам си, че за да оцелееш, трябва да си перде. Еми, рано ли късно всичко опира. Казал ли си го? Даден момент. Даже да си леко дебил. Леко дебил, да. Леко дебил. Чакай, леко дебил. А в бокса трябва да си много дебил. И че ми изглеждаш на дебил. Еми, в определени моменти проявявам и тия черти. Имам го дълбоко в себе си. Ама какъв смисъл? Лека форма. Какъв смисъл влагаш в това, бе? Еми смисъл, че малко или много трябва да си непокиз, да... Нечувствителен ли означава това? Може би да. Нечувствителен? Да, до известен смисъл някой път трябва да си просто притъпени чувствата. Когато трябва. Това не значи, че боксьорите не са чувствителни, нали? Да не си изградат хората грешно мнение. Ама по принцип сме си чувствителни. Значи, може да се каже така, че оставяш чувствителността си вкъщи при Андрея и отиваш на ринга. Може ами много често и дори за срещи, за закъснения, за това съм малко неточен. И дори усещам, че не уважавам хората, които ме чакат, обаче въпреки това не ми пука. Малко е неуважително, обаче, нали, до известна степен, много пъти ме е било яд на мен, но явно това си го държа в характер и в някакво такова дебилско спокойствие. Има други хора в такива ситуации. Полудяват, аз съм бил с тях. Давай, тук, потът се, тичат. Тук има един такъв човек. Може, не знам. Тя е малко така, да. Тя е малко импулсивна. А ти в какви случаи си нечувствителна? Има ли ти това нещо? Аз съм малко по-чувствителна. Рядко са случаите, които не съм чувствителна. А какво можеш да отминеш и да не му обърнеш внимание? Ако, примерно, да кажем, да те подразни, независимо, че би могла да помогнеш, да не му помогнеш. Рядко са случаите, в които бих подминала нещо, чак да не помогна, ако нещо, което зависи от мен, да помогна на някой, няма как да не го направя. Ще го направиш? Да. Постоянно на улицата вижда кучета, помагай. На кучета? Постоянно ходим, има една ветеринарна клиника и постоянно сме там. Ама какво правите? Взимате уличното куче и го... Еми, взе го. Трябваше да хода при президента и оставам пред вкъщи и викам... Кога това бе? И сега скоро беше. Да не е пекенеза, който се оказвал, че не е пекенеза. Не, пекенеза си е нейн, но по улично помярче куче. И я оставам пред вкъщи и тя да си влезе и викам дано да не го види едно куче на талапа като парцал му беше. А, това е лошо много. Да, и тя обаче го видя, викам, това е проблем сега. И какво става? И почна да ми маха по кола, да спрях, викам, видя ли кучето? Викам, видя го.
Дай да такова. Викаме, бе, президента ме чака да е отида там да... Е, президент. Е, ясно да не остава, просто че имам среща и гледам да съм максимално точен, доколкото се може. И тя, аз съм там, говориме с хората и тя ми се обажда. Игра, ние караме, едва му го качихме в джипа, караме към болницата, чакаме те там, бързо тук, то едва му го качихме, то много добро куче. И тия, обаче пак спаси му лапата, беше раздробена направо, така беше счупено. Какво сте на с него? На вилата при баща ми, той ама го гледа. Ама ти си ги изимаш отгоре на вилата? Много добро ми се видя така, на кой оста? Или ще го подариме на някой, който има къща? Това порода? И според мен не е от най-породистите. Ама те... Но не е и чист помяр, някакъв мес. Не, ама те са много предани, умно, много добри умно кучета. Ми се видя, да. Нали? Много добро. Тази неделя в най-звездната рубрика «Събеседник по желание» победителят Кубрат Пулев и жената до него, Андрея, пред Геворг Геворкян. А това жената до него подразни ли те? Не. Аз съм наясна, че той в момента направи нещо много голямо за България. Сравнява с нашите фолк постижения. Обаче тайно в себе си нямаш ли усещането, че може би като минат 10 години... В момента, когато спрехам, ние подкриват един микрофон, не знам за кой. Доби някакво, че подаваме, че може да не подаваме. Виждам, че не се притесняваш. Защото имаш съзнанието, че той в момента е по-напред. Първо, една жена не може да си мери постиженията с един мъж. А, не може. Смятам, че мъжа, това, което мога да постигне един мъж, само като погледнеш в историята, завоевателите винаги са мъже. Ама толкова спортисти има, които... Но пък войните са ставали заради жени. Да. Но тайно в себе си, сигурно си мислиш, че след 10 години, когато той ще бъде вече извън ринга, тогава може би трябва да обявяваме мъжа до нея. Не, това си остава с времето, няма как да си изтрие това, което е постигнал. Няма. Но ти имаш... Това винаги го имаш, защото може би сме в различни така професии. И винаги може да го има. Ако... Ти си щастлив, защото имаш пълната и подкрепа. Това много рядко се случва. Обикновено се глезат жените и смятат, че трябва да има някакво равновесие. Това ще не е никак лесно. Две звезди в една къща. Абсолютно не е лесно. То къде е лесно? Не е лесно, всичко е трудно. Това те представа каква е за двете звезди в една къща? Че така се разбираме по-лесно, когато сме ангажирани постоянно. Да. И... Има нещо подобно, защото в такова време живеем такива времена, че вече толкова чак стабилни бракове и дълъг живот съвместен е много, много по-трудно, отколкото преди. Вие сте 6 години ли заедно? Поне така си мисля. До година е много опасно. Да, и сме едни от малкото. Едни от малкото. Знаеш ли защо? Не. Ами седмата е много рискована. Не съм чувала. Ето сега вече знаеш. Търсиш ли услуги на врачки? На не съм. Сигурна си? Аз вярвам, че има възможности да бъдещето бъде предсказано, но предпочитам да не го знам. Предпочитам да... Аз вярваш в това, но... Да, вярвам, но не го търся. Не го търси. Защо е така? Кое е защо? Защо не го търся? Да, защо? Не искам да знам това, което ми предстои, искам да се случи само себе си. Обича изненадата. Да не съм с така предварително настроени мисли от очакването в живота, което ми предстои. Обаче твоя лав, твоя девиз е само напред и никога не се обръща и назад. Нещо от това рода. Вече съм забравила какви са били моите девизи във времето, но човек не трябва да се връща назад никога, да. Но това не е ли грешка, защото трябва да знаеш какво има за тебе. Ти не го забрави какво си постигнал, но не дей да се връщаш, защото стъпчеш обратно, вече претъпка на така стъпка на пътека. Ти обаче мога да си позволиш всичко в музиката. Давал ли си сметка? Аз си го правя. Да, но извън всичко друго. Защото си от такъв род. Ти си имаш едно алиби. Когато си в Син Сити, да кажем, мислиш ли за прабаба си, която е била... Мислила съм, да. Мислила съм, си го представила. Това е уникално нещо. Ирония на съдбата.
Ирония в смисъл, че... Че на същото място аз, примерно, имам участие, да. А тя преди, примерно, някъде вече 80 години или колко вече са, 90, е пяла на същото място. Като солистка на театър Ренесанс. Да. А това притеснително ли е за тебе? Смяташ ли, че по някакъв начин отстъпваш от това, което тя е постигнала? Имаш прадядо диригент на хор Кавал, изобщо род от музикант. Всяко време си има различни разбиране за музиката. Това, което е направено тогава, не може да сравни с това, което правиш сега. Да, но вашия жанър е малко... Аз затова постоянно експериментирам и правя не само песни за моя жанър, защото не мога да остана само с нашия жанър, но наистина то е основната музика, която се случва в момента. Се слуша в България в момента. Само, че той не е много сигурен. Веднъж говорихме и той ми каза, че тя си отива. Ти никога не си голям фен, между другото. Затова ние слушаме хаос, докато разговаряме. Ще върви хаос музика. Аз не, че не съм голям фен, аз слушам и по-фолк слушам и съвсем други музики. Всичко е хубаво. Музиката като цяло е хубава. Представяте ли си какво ще е живота пък без музика? Да, да, тук си малко, обаче малко се преструваш. Не, изобщо. Не знам... Абе, наистина нашия жанър вече, като че ли интереса към него малко поспадна, факти, това не можем да го отричаме. Но може би така по-добре, за да се отсеят, да остане само най-доброто. Той вече тя, да няма жанър си неща. Търпи промени просто. То си търпи развитие. Трябва да бъде малко по-модерен, нищо, че е по-фолк. Ти има ли на кого да се довериш, между другото? Знам, че един от вашите родственици, така по-известни хора в рода е Борис Карадимичев. Не, не, нямаме. Аз лично нямам близки отношения да. С него. Но доверяваш ли се на някой? Аз сега тези дни писах за Лили Иванова, която свалят, те слагат нагоре и надолу. Тя е велика жена, но кой казва какво прави? Това е много голям проблем. Кой ти казва дали си... Човек има нужда от близки дали хора до себе си, добре? Да, с които да чува неговите съвети, да слуша съветите на хората около себе си, но ако сам не мога да си прецениш дали се развиваш добре, ако сам не усещаш правилната посока, никога няма да успееш в живота. Или поре в професията. Да, трябва сам да усещаш. Няма ли някой, на който да се доверяваш? Може вечно от някой да очакваш съвети, от някой да ти казва. Е, вечно не, но веднъж да дойде някой да каже. Разбира се, че човек трябва да иска от най-близките си съвети. Кой е от най-близките? Моето семейство и кобрат. Не Пайнера? Той е министър на културата от 15 години, според мен. В нашия жанър повече ние отговаряме, като че ли ние решаваме така ли? Кое е най-добро за нас. Всеки индивидуално усеща кое трябва да направи. Малко е така е шоу бизнеса при нас. Ние сме всичко и сами се оправяме. Това не е много добре, че сами се оправяте. От една страна не, от друга не чакаш на никой нищо да разчиташ и гониш нещата. Това е изградена системата. Какво мислиш ти за тази система, брат? Мисля, че до някъде е правилно, до някъде обаче не е, защото... Кое не е? Това е по-важно. Ами не, защото по принцип не само в поп-фолка. България обичат да те експлоатират и да ти плащат възможно най-малко. Нали, в смисъл на твоя гръб... Най-хубавата формула. Точно. Взимаме всичко и не даваме нищо. Взимаме всичко и даваме сотейки, трохички. И така, но аз много пъти съм си говорил и с Пайнера Смитко. И така, той е доста интелигентен човек. И просто те трябва да си устояват техните права. Те трябва да си искат, те трябва да... Той склонен ли да им даде? Ами, той е доста интелигентен човек. Предполагам, че ако като седнат е... и говорят с него, ще се разберат. Като е край тебе, той сигурно ще е склонен. Не, сядали сме и ние. Говорили сме с него и тя си е говорила с него. И... Но просто трябва да бъдеш толерантен. Какъвто и човек да си, трябва да бъдеш толерантен. Дори и към... Особено към хората, от които ти изкарваш пари. Няма как. Но то не е съвсем така. За жалост. То не е точно съвсем така, но... Нали, монетата има две страни. От наша страна, от нейна страна, тя си гледа нейните интереси. Нормално е. Иначе няма как да преуспее в този бизнес. Защото това е шоу бизнес. Ти мислил ли си дали ако си беше оставила името Теодора, нямаше да имаш по-добра съдба? То не е било възможно, защото то е имало вече някакви певици. Не, мисля, че Андрея ми е донесъл повече късмет.
А и отива. Андрея и отива. Плюс това Теодора, имаш ли Теодора? Тя когато почна... Нещо от тези работи са много важни, между другото. Тя когато... Така е трябвало да стане, след като тогава наистина не можех да запазя. Все пак бих предпочел да запазя моето оригинално име. Нямаше възможност. Явам много така, ми е едни магии, които... А като говорим за имена, ти си кобрат. Брат ти е Тервел, сина му е Калоян. Да. Баща ти е бил голям патриот, Бог да го прости. Да, така беше. Голям патриот, ние така сме отраснали. Ама защо е решил да ви сложи все такива имена? И защото знаеше българската история абсолютно наизуст. Даже знаеше детайли, които не били написани, които били променени. Да. Много такива. И много пъти, когато даже ми е чел учебника по история, вика, тук това не е правилно, това не е така, айди как си. До такава степен. С най-малки детайли и подробности. И ти имаш и след двойки по история. Двойки не. Мен ми се отдаваш историята, но просто... Не, ако казваш това, което се изхвърли от историята, това ще ти създаде неприятности. Това имаш преди. Двойки не съм имал, просто съм бил дете, което много не го интересува учене. А сестрите как се казват? Виктория, Боряна и Яни. Там не е бил много последователен. Еми там остави на майка ми, тя да ги горе-долу да ги избира, но пак, нали, пак взимаше предвид. И правеше необходимото и там, но за нас е казал просто имената на момчетата, аз се грижа. Добре, твоя син как се казва? Кажи. Може да е дъщеря. Ако е син? Нека да се случи, има време. Името е най-лесното. В смисъл, то не е толкова лесно. Никак не е лесно. Никак не е лесно, но ще продължа традицията. Ето сега ще продължа. На мен ми харесва. Не обичам сега. Какво да си кръста детето? Джонатан или Едуард или как? Нали, тия хора не искам да ги обида, но това е лично мое мнение. Да. Аз така съм отгледан, така съм възпитаван и много пъти съм се опитвал да бъда друг, но просто не успявам. Опитвал съм се, казвам си, виж, тия хора преуспяват кофти по друг начин, но не мога. Просто така съм възпитан. Възпитанието много добре знаеш. Не може да се причупиш. Не мога. Германците? Еми, германците ме научиха на много неща. Много неща видях там. Много неща и... Кое е германското в него, Андрея? Той си е много българин. Все пак нещо има ли? Има, той... На какво го научиха? Ти усещаш ли? Не, просто той го е имал, сега са го засилили при него. Какво е то? Определено знае как да е държан, да не се отпуска на емоциите си, да е търпелив, да е спокоен. Спокойствието, може би. Той преди го имаше, сега още повече. Да. То... Спокойствието, това е задължително в неговия спорт, защото... Абсолютно. Хладнокръвието по-скоро. Да, то е... съпроводено със спокойствие. Имаше един така доста тежък момент в последния ти матч. И ми бяха, даже мога да кажа, 2-3. Да. Да се правя на герой да кажа, че не, нямаше, но имаше 2-3 момента. А един от които беше така доста сериозен. Да. Оплаши ли се? Не. Нямаш време да се оплашиш. Всичко става за хилен. Нищо не става в главата ти, нали? Не можеш да го калкулираш. Ами иначе, когато ме удари, даже така назад отидох, в този момент, така ми се поразоля всичко, поразмъти ми се, но аз не съм боксер от вчера. Аз съм но няма страх, такива емоции няма. Има ли изчисления някакви? Нещо изчисляваш ли? Не, няма емоции, няма страх. Няма страх. Няма време за страх. Там е... Качваш се и с тази мисъл преди да се качиш на ринга, че ще се биеш дори и до смърт. А ти страхуваш ли се за него? Не, разбира се. А гледаш ли му тези важните матчови или... Всички матчове следя. И трепериш? Много се вълнувам, да. Аз с това не хора да ги гледам на живо. Не е точната дума. Вълнение е меко казано малко. По-скоро наистина такива емоции, които не е вярно, не е само страха, така изпитвам някакси гняв, радост на моменти, въобще всякакви емоции в мен преплитат, когато той играе наистина.
И страх, разбира се, кой нормален човек би седял и го гледа без страх? Ай, мога ли в момент да му кажеш, ай, стига с това блъскане, да се оплашиш? Да спре да се боксира? Да. Аз не мога да го накарам да направи нещо, което да е против него, да не бъде себе си. Естествено, че може би аз ще се чувствам по-леко, по-спокойно. Но пък, може би спокойствието е за по-страхливите хора. Ние не трябва да сме такива, нали? Да. Ти виждала ли си как изглежда Мохамед Али, Касиус Клей? Мисля, че да. Не съм много запозната с световните боксери. Той беше фантастичен боксер, човек. Като пеперуда беше на ринга, нали? Ако си го спомнеш. Обаче сега е болен от Паркинсон. И е доста тъжна гледка, макар че тя, както е тъжна и тягостна, също така е величава, защото показва какво може един човек, докъде може да стигне. Тя беше на Олимпиадата в Лондон. Сидеше, разбира се. Не? Така като гледаш, мислила ли си, че може да закъса кобрат някой ден? Всички може да закъсаме. Определено. Ако мислиме толкова напред. Чак толкова напред, не гледам в бъдещето, но... Ако мислиме толкова напред, много нещата... А ти какво си мислиш, като гледаш?